Хижа Дервенка. Бяла сграда на 2 етажа сред Балкана се белей. Зиме, лете е на стража и чака туристите да сгреи. Будни хора се събират и от север, и от юг. Здрави дружби се визират и често идват тук. Идват от Плевен, Ловеч и Троян. И сте от Севливо. Посреща ги стопанин за стен и поемат към амбарица на поход. Посещават Беклемето, Незабравка и Добрила. Запознават с Тенето, дори мъгла да го е скрила. Дерменка не е на високо, но рано пада тук снега, място, чисто, топло и широко, добре познато на света. Зиме, щом сняг да трупа, пристигат гостите на ски. Дерменка спира всяка група на топло, сладко да поспи. Вечер, уморени, но засмени, спират да се отморят, стаи чисти и подредени на топло, сладко да поспят. През лятото е още по-красиво. Поляни, билки и цветя. Близо осъма тече пенливо и привлича големи и деца. Чудна флора тук вирее, екзотично е и скалното дере. Ряда диви тук живее и всеки боровинки греят и днеска. Разнообразната природа не прилича на морето, пренасочи се народа, очарован от Тенето. Знаете кой е Тенето? Това е резервата тук долу под нас. Ето кой е пътек. Младите, докато са навън, под звездите е бледната луна. Еква песен, гитара дрънка, чудно е на Дерменка пред нощта. Кайтушки и песни тук се леят, до зори младите се веселят, в любовни танци се рулеят, докато се уморят. Тогава на Дерменка един човек не спи и в лека дремка сърцето му топти. Бяла сграда на 2 етажа, мил човек живей, зиме, лете е на стража и чака всички вас да сгреят. Ти си! Браво, браво, браво! Браво! Понеже ти дойде да каже от тебе нещо, аз ще окажа една песен. Няма да пея, те ще пет хора, да, нали? Но това, което искаш да ви каже Дидо, ще ви кажа една лека песен.